Не се хили, защото който се смее последен такова. Ага. Прати е пари, бе! Издавате ли касови бележки? Госпожо, въобще... Ти залиташ. Що залиташ? Да го духат бедните. Харесвам те, защото ти си красива. Харесвам те, защото ти си единствена. Харесвам те, защото ти си готина. О. Подаскалото ми казва, че съм дебел, но не ми пука. Не харесвам наркоманите, педерасите и улите хора. Те са за психото, всички момичета ми казват, че съм сладък и това ме радва. Към моите деца да завършат висше образование! Питам, кой ще им даде пари? Аз съм на филейки пържени. Не ме закачите, че му дари лукса. Ти е приятелството. За 5 пакета брашно. Аз 5 пакета ли брашно струвам навън? Мистер Кеш! Мистер Кеш! Зели. Какво да съм взел? Зели. Кое? Зели. Какво взели, ма? Бисерка, за къде така се спретнахте? На майка ти. Къде съм? От лудницата. Тиш, майко, ма! 2 пакетчета чай за мощ! Това щърки ли са? И аз съм от СДС. Студено ли ти е? Да. И на мене. Студено, нали? Студено много. И аз съм от СДС. Решава гугутка. И една котка. Чакай сега, господин млад меринджер. Ти си млад меринджер. Съм агресивен съм, няма кой да ме оплаши. Ти срещал ли си, ме? Като те плювна и ще удава. Да. Я кажете какво сготвихме последно. Кога? Дай да махнеш това да не ме дърпа, че направо циците са ми излезли. Всички възможни средства за слънцезащита в следващите... Щупиха ми се очилата, но да. Когато хвърляш лайна, ти си лайномет. Ако трябва да разнищим... Удари ли някого? Не си спомням дали съм ударил. Това тършута и той взе да го някакъв си Аллах, малах, нещо взе да спомена. Ще понеса последствията. Аз никой не съм ударил. Моята приятелка, малко я бих. Всъщност питам ви, понеже съм ви чувала и... Бях на дискотека до 7:30 сутринта, госпожо, и чакам с нетърпение да дойдете да си изкараме терото и да си легам, защото долу се спи. Много дебелея, когато яде бокуци или такива сандвичи, всичко и се лепи. Един умрял гълъб. Надали? Това е кръв. Ма не може вика, как ще яде гълъб? То мряма. Значи това ми дейте. Батко Нимар, ще ти късам тениската. Ей, може ли една снимка за Фейсбука? Ау, остави детето, ау, виж как го влачи. Остави детето! Заради една снимка щяхте да ме убиете. Ко ще правиш? Фалша правям. Браво, така трябва да правиш. Продължавай така. Аба, да не си напълнил гощите, Що да правим? Кражба колко може и това. Като се обличам на първата река. Да го лапна повече. Ще извикам полицията. Ще викаш на майка си, путката ще... Когато няма татко, себе...
Има ли наркомани, а? Дай, брат, дорогата да смъркам, брат, по Кратък път и двигателят диша по-леко. Малко ключ 13, затягаме равномерно. Разкарвам буки по сандали, момче само райки жали, тъп ме видят, викат мали. Започнах да се напуша с носка звездата и накрая хвърлям фаса. Тези мога да си ги окача на тавана. Ще сушим луканка. Ето така. Балканска кола. Църна двойка, гарава девойка, но ке мери двойке, може чудево. Тоест, например, няма да кърти до вечера. Тоест, до вечера няма да кърти нищо. Ей, бро! Бро! Брат! Hey bro, everything good? Are you sure? Bro, I'm worried. Because you're sleeping like this, you know, and you don't wake up. You sure?